Гневът често идва като огън. Гори бързо, пари силно. Казват ти: успокой се, не се ядосвай. И ти започваш да го задържаш вътре. Но този огън не е запален от теб. Ти просто си го поел, за да не изгори някой друг. Един ден усещаш, не си ядосан. Уморен си от носенето. И тогава идва яснотата. Гневът не иска да бъде задържан. Иска да бъде върнат там, където е възникнал. И когато върнеш гнева на мястото му, остава пространство за твоя живот.